Здравейте, приятели на FIF15. Днес вече сме в 7-ми епизод. Не знам дали сте написали мнение в коментарите. Помолих ви мисля, че в 5 някъде там ви помолих. Но мисля, че сте оставили. Аз не съм видял. Значи сега 100 съм играл, значи сега двамата не съм. Значи ще игра с тия. Кой? Стес. А, не. Сетя. Нека по-слабите да спечелят, ще е готино. По-слабите да спечелят. Ако изобщо успеят, може па ни бият. И е време да започваме. И сега. Шанс го. Аз казах го още преди топката да е насочена, защото вече вратаря тук го нямаше и... Копра. И... започваме. Леле, чак веднага! Гледай какви са. Чак от както почнаха и започнаха с атаките. Сега. Отиват много назад. Просто ги минах като пътен знак. Ей, не успях този път да пасна. Да бех успял и този път и вече ще да е супер. Не нацелих човек. Само как дойдох при него. Не трябва да го спомням в гръб. По-добре пред него не успях. Не. Огромна грешка. Няма кой да изчисти. Лошо. Не. Само... О, колко е тъп. Го направиха. Тук вече много ми се отвори. Как се спасих? Там просто беше много отворено. Тяхното е много... Преминавам. Удар! Греда гол! Знае се, че ще е гол. Аз също в началото на матча ви казах, че има голяма вероятност и ние да спечелим. Уоу! Преминаха ни. Лошо! Само... Айде! О, какъв вратар на Реал! Край на полувремето. 2-1 през първото полувреме. И е време да започне с втората част. Просто то отбор е много добър, то също, който играе. Много е добър, преминавам като пътен знак и това не ми харесва. Но все пак пише браво на тях. Също на моя опонент. Ще му напиша браво. Ако изобщо играе срещу опонент. Или това сами играят. Майко. Удар! Та малка врата отдалече никога не ма влезне. Но та малка врата отдалече никога не ма влезне. Чуто. Това... И аз мисля, че не беше за червен. Да, определено не беше за червен. Да, бе. Много правилно решение на съдията. Беше за жълт, но не и за червен. Айде, сам срещу вратаря.
Сам срещу вратаря. Кой ще победи, вратаря или аз, вратаря? Не, на вратаря. Много опасно центриране. Ще има ли кой да игра с глава? Не можах. Не можах да нанеса удар. Много зле предината. Много открита мрежа. Ако бях изпуснал, ще я се нареча провал. Аз съм кобрат, между другото. Не съм ви казал в никой епизод. Аз съм кобрат, между другото. Не, с това не трябва да спомня, че вече има един жълт. Не изпраскат червени, ще свършим с играч по-малко. Така вече мога ни изравнат. Не ще ни изравнат, то времето свърши вече почти. Значи след този матч, мисля, искам сега да ви прочита матч фактите. Ще ви кажа още нещо. Имате ли идеи с каква схема да играя? Значи 3-0, 7 удара към тяхната врата, но 0 имат към моята врата, 6 са ми точните, както имат 0 удара. И, скъпи приятели, това е този епизод, само ще влезна в менюто. Толкова много не го разбирам какъв е. Я да го видим. Добре. Каквото и да е. И довиждане до следващия епизод. Чао, чао, напишете мнение в коментарите и чао!